Големият обем, кратките срокове за изпълнение и сложните изисквания към бюлетините са сред причините, с които отпечатницата на БНБ обясняват невъзможността да отпечатат всички необходими изборни книжа за местния вот на есен. От банката вече са изпратили писмо до председателя на парламента и казусът е дискутиран по време на извънреден съвет вчера. Съгласие обаче не е постигнато и изход ще се търси на нова спешна среща във вторник. На нея депутатите трябва да представят своите предложения. Поканени са и представители на БНБ и Министерството на финансите. Според председателя на правната комисия Данаил Кирилов от ГЕРБ, проблемът бил заложен в изборния кодекс, приет през 2014 година. Според закона бюлетините могат да се произвеждат само в печатници с лиценз за издаване на ценни книжа. Такива в България са едва три – тази на Българската народна банка и още две частни. Една от възможностите за разрешаване на проблема е бюлетините да не са със статут на ценни книжа.